Драги зрители на телевизия Алфа, гости от на Добро утро българи, при мен е заместник изпълнителния директор на агенцията, на Държавната ни агенция за насърчаване на малки и средни предприятия, доктор Александър Минев. Добро утро. Добро утро на вас и на вашите зрители. Доктор Минев, повод да ви поканя студиото на Добро утро българи, както и нашите зрители сами могат да се досещат, е Ирано-българския бизнес форум, който се проведе в Техеран. Разкажете ни малко за тази инициатива. Защо Иран, защо Техеран, как се обърнах малки и среден бизнес на България към Иран? Ще започна по-далече. Малки и среден бизнес, основната му цел е интернационализацията, т.е. търсене на големи пазари. Иран всъщност е много интересен пазар. Това са над 80 милиона жители с висок стандарт на живот. Отдавна имаше идея за подобен форум. Сега дойде времето това да се състои. В момента стокооборота между България и Иран около 100 милиона. Иранската страна има желанието да стане около милиард. Това е сериозна цифра. Как се осъществява такава цифра? Осъществява се много лесно, когато се свършат бизнесите от двете страни. Водач на делегацията беше министър Караниколов. Господин Сидоров също присъстваше. Проведоха се срещи с най-важните министри на икономиката, на транспорта, на петрола. Да. Тези срещи се прояви прагматизъм. Иранската страна каза, дайте да работим заедно. Дайте да правим бизнес. Може ли? Да, ще помоля колегите, ако могат да донесат чаша вода. В този ред на мисли, аз само искам да допълня. Иран далеч ли е за България? Въобще българските граждани как гледат на една държава като Исламска република Иран? И бизнеса как гледа като Иран? Вие също така с вас беше и делегация от българския бизнес. Точно така. Какво споделиха те пред вас? Как наистина те гледат на Иран? Гледат много положително на Иран, защото Иран е така мост към огромен пазар в Близкия изток. Иран са много позитивно настроени към нас, винаги са били позитивно настроени. Това го сподели нашия посланник там. В срещата участваха над 150 ирански фирми, а бизнесът от наша страна проявява огромен интерес, както казах. Това е държава с висок брутен вътрешен продукт, съответно позволява много възможности за бизнес. Те не са само петролна държава, което е много важно. Те имат много висока индустрия. Също така имат ужасно много полезни изкопаеми. Вътрешно потребление в Иран е много високо. Те са номер две в света след Китай по вътрешен туризъм. Тоест, е привлекателна дестинация. Изключително привлекателна дестинация. Между другото, туристическия сектор в Иран е много силно развит. Държави като Франция, Германия имат огромни инвестиции там. Ако забелязвате, в момента Европейския съюз се опълчва много сериозно на решението на Доналд Тръмп. Това не е случайно. Една от основните причини са огромните инвестиции там и че пазарът е ужасно интересен за всички големи държави. Дори днес, мисля, че 10:30, ще бъде обявен един блокиращ механизъм. Тоест, европейските компании и съдилища няма да признаят решенията на трети страни спрямо Иран. Вчера го заяви Жан-Клод Юнкер. Значи Европейския съюз твърдо застава зад Иран и перспективите се увеличават за сътрудничество с тази държава. Точно така. Европейския съюз има огромен интерес от това да се случат нещата и все пак трябва да разграничаваме интересите на Европейския съюз от тези на САЩ. Те са много различни, а в случая, ще ви дам пример, една от най-големите френски компании Peugeot имат заводи там. В Иран се карат почти само френски коли. Иранската държава прояви много голямо гостоприемство, потвърди много пъти, че вижда в България приятелска държава, не вижда враг. И имаше срещи, на които се говореше конкретика. В смисъл не се говореха общи приказки. На срещата ми с заместник директора на огледалната агенция за малки и средни предприятия, което има друго име там, но за вашите зрители да е по-ясно. Още на трето изречение те казаха, дайте да съставим работна група, която да решава как точно се свържат малки и среден бизнес в България и в Иран. Има ли на този етап някакви пречки, някакви проблеми, това да не се осъществява? Това е и политическо решение, но с оглед на последните събития, почти сигурно ще се осъществи. И дори има идеи да има непрекъснат обмен на посещения, ние организиране на панаири, форуми, изложения на ирански фирми в България и съответно на наши фирми в Иран.
Така че като цяло посещението беше изключително полезно. Видя се, че има доста табута за Иран, а това всъщност е една много нормална държава, която не е силно ислямизирана, както някой не е сети. Аз това искам само да допълня тук, драги зрители на телевизия Алфа. Основната цел на Българо-иранския бизнес форум е да подпомогне установяването на преки контакти между бизнеса от двете страни, създаването на благоприятни условия за развитието на двустранно търговско-икономическите отношения, на производственото коопериране, внедряване на добри производствени търговски практики, създаване на бизнес партньорства, трансфер на знания и технологии и прочее, прочее, прочее. Ако не е тайна, каква част малък и среден бизнес заведохте в Техеран? Кои бяха тези ресори, които се интересуваха от пазара в Иран? Имаше всякакви ресори, включително имаше фирма, която предлага сафран на иранския пазар, което е типична подправка за иранската държава, но се оказа, че те търгуват много добре. Иран са отворени към всякакъв тип сътрудничество. Те са готови да обменят всякакъв тип ноу-хау във всички сфери. Абсолютно отворени са и желаят, нали, реални стъпки към това да се свържат двете държави, както на политическо ниво, така и бизнесите им да работят в Иран. Малките и средни предприятия са над 92% от техният бизнес. Нали, което е нормално в повечето развити икономики. Малки и средния бизнес е гръбнака на икономиката. На икономиката. Колкото и клиширано да звучи, но е така. Българските компании, нямам спор, че имат нужда от излизане от пределите на България. В Европа конкуренцията е ужасно трудна, но в държави като Иран те имат огромен шанс, защото все още не са стъпили, нали, лидерите в отделните сектори. И те имат много голяма вероятност, да, стъпвайки първи на подобен огромен пазар, нали, да придобият водеща роля. Това чак да ви задам и като въпрос. То е свързано малко и с геополитиката. Не заради друго, защото останахме впечатлението, че през последните 15 години погледа на България, погледа на българския бизнес беше капсулиран и затворен само в рамките на Европейския съюз. Може ли да кажем, че през последната година, година и половина, всъщност бизнеса ни, родното производство, без значение малко, средно, голямо и така нататък, поглежда извън рамките на Европейския съюз? В смисъл, пазара не приключва с границата на Европейския съюз. Със сигурност. Нали, има организации като БРИКС, има много развиващи се държави, Бразилия, Индия, Китай и така нататък, където малки и среден бизнес спокойно може да стъпи и трябва да стъпи, защото това са развиващи се пазари, т.е. възможностите всеки ден оценява растат. Оценява ли го това Министерството на икономиката, агенциите, които са към Министерството? Разбира се, че го оценяваме. Ние в нашата агенция, нали, която е отговора за малки и среден бизнес, имаме дори дирекция интернационализация на малките и средни предприятия, която се грижи точно за това. Малките и средни предприятия да търсят подход към чужди пазари, да стъпят там и да се наложат, да имат постоянно присъствие на местни пазари. Организираме форуми, панаири, изложения и така нататък в чужбина, за да могат нашите предприятия да се презентират, да си намерят партньори, пазари и да стъпят на чужди пазари. И това не е само, нали, в Европейския съюз. И личен въпрос. Какви са вашите впечатления от Техеран? Ами, много, за България много хубави. Но доста разногласия знаем за Техеран. Все пак, като се каже Ислямска република, и някои се стряскат от това. Искам да кажа, че това Техеран не принадлежи към силно фанатизираните ислямски републики. Там няма бурки. Хората са много отворени, дори ходят по къс ръка в мъжете. Колкото и чудващо да е. Аз бях 3 дни, де-факто, с делегацията. Затова говорих по темата с посланника и с търговския ни представител, които са от години там. Те смятат, че хората там са наистина прекрасни, отворени. Престъпност почти няма заради драконските мерки, нали, за този, който наруши закона. Още е много стегната държава. Нали, имат си някои проблеми, не е рая на света, но като цяло са отворена държава. Нали, те са перси, не са араби. И смятам, че всички български компании, които стъпят там, ще бъдат доволни от партньорици, които се оказват като много надежни партньори, които се изпълняват договорите, обещанията и задълженията. Вие сте връзката, вашата агенция е връзката, това нещо да се осъществява. Ако в момента ни гледа някой предприемач, трябва да се обърне към вашата агенция. Да, още сме на ранен етап, защото има някои така доста сериозни пречки пред осъществяване на търговията, като най-големия проблем е разплащането. Тоест, не може да свърже банка от България да разплати директно с Техеран. В момента се обмислят възможности, как това нещо може да се преодолее. Добрата новина е, че
Министерството и господин Сидоров така изявиха огромно желание пред иранската страна да се отвори директна самолетна линия между България и Иран и Техеран, която би могла много да улесни всички хора заинтересовани от Иран. Нали, бизнес, туристи и въобще всички, които се интересуват от Иран. С кого се срещнахте в Техеран? Искам да покажа и една снимка от компютъра. Нека да я пуснем на вашите екрани, колеги. С кого проведохте среща там? Там проведохме срещи с... това е заместник-председателя на тяхната агенция за малки и средни предприятия, господин Могими, който, който беше изключително доволен от срещата, защото се разбрахме за практически, т.е. прагматични решения, т.е. да излъчим работна група от наша страна, която дотина посещение, при разрешение, разбира се, от министъра на икономиката в Иран и вече да се договарят работни планове, т.е. екшен план за действие за осъществяване на връзка между иранския бизнес и българския бизнес, като дори имат идея за създаване на една платформа, бизнес-платформа, каквато те имат с Южна Корея, знаете, лидер в дигитализацията в световен мащаб. Като това е по-далечна идея, тъй като има доста проблеми от правна гледна точка, най-вече лични данни и така нататък, защото ние сме обвързани с много правни актове на европейско ниво, а Иран не са. Но това е последваща стъпка. Да започнем първо с по-простите неща. Казахте, европейско ниво помага, пречи в тази ситуация, когато развиваме държави, връзки с държави от европейски. От една страна пречи, защото те трябва да приемат същото законодателство, същите мерки. От друга страна защитава бизнеса. Сигурност, прозрачност. Мисля, те са много важни за бизнеса в Европейския съюз. Другата държава, приема ли тези законодателни промени, ще съществува по-голяма сигурност за бизнеса. Но това, за това нещо се осъществи едно хубаво и много голям време. Период не става от днес за утре. В държави като Иран съм сигурен, че може да се случи доста бързо, защото те са наистина прагматични и действат много бързо. За тези няколко дни се срещнахме с най-влиятелните министри, включително и с техния вице-президент, който се оказа и премиер. Нещо, което много то, малко делегат. Тоест, изключително високо ниво. По-високо ниво не може да няма как да има да. В Иран. И дори се говореше, че последните години не е имало делегация, която за толкова кратко време срещне с толкова влиятелни политици. Дано и в останалите държави така да посрещат българските делегации. Това е оценка всъщност за работата на институциите у нас, според мен. Със сигурност и за добрите ни приятелски отношения, които не са от вчера, но със сигурност е оценка и за държавата ни и за работата на институциите. Подготвяте ли други срещи с пак така пасивно развити, бързо развиващи се икономики, към които родния ни пазар може да се насочи? Ние като агенция нямаме правомощия да организираме срещи на държавно ниво. Това зависи от Министерството на външните работи, от Министерството на икономиката, но към момента се обмислят и други срещи, защото, както казах, интернационализацията е изключително важна за бизнеса. Към края на тази година, есента, всъщност, ако не се лъжа, всъщност ще се организира формата 16+1. Вашата агенция, доколкото разбрах, така е основен участник в този формат, 16+1. Това означава, припомням, драги зрители, 16 държави от Европа, от Стария континент, от Европейския съюз, с Китай. Какъв е вашия коментар за този формат? Как вие гледате на това, което ще се случи есента? В студиото на Добро утро българи не веднъж сме говорили за него. Считаме го за изключително важен за развитието на Балканския полуостров, предвид и пътя на Куприната и така нататък. Това е следваща изключително важна стъпка. Малка корекция ще ви направя. Беше променена датата. 6-9 юли ще бъде в София. 6-9 юли? Да. Тоест изтеглено е по-рано. Изтеглено е по-рано, преди лятото. Септември се очаква, много вероятно се проведе среща България и Иран, само че в София. Да. Не знам дали това е причината, но е изтеглен формата 16+1 за юли месец. В НДК ще се проведе. Интересното при него, освен срещите на най-високо политическо ниво, ще има и ужасно много срещи бизнес ниво, B2B, тъй наречени B2B, workshop-ове. Там става реалната договорка. Там стават реалните неща, така да кажем, реалните сделки. Очакват се над 400 китайски компании от всички сектори, от най-големи до най-малки компании. Подготовката тече с пълна сила, защото за да се организира такова нещо са нужни големи ресурси.
Вашето мнение за този формат? Моето мнение е, че е изключително полезен, защото Китай към момента представлява огромен пазар, както знаете. Нивото на живота в Китай се повиши, т.е. българските фирми отиват на един голям пазар, където могат да атакуват, така да се каже, един огромен процент от население с най-различни стоки и имат прекрасни шансове. Това отваряне на Европейския съюз към Китай е нещо много полезно от моя гледна точка. Много ви благодаря за това, господин, и за разговора, който проведохме. Драги зрители, доктор Александър Минев, заместник изпълнителен директор на Агенцията за малки и средни предприятия. Желая ви успех. Надявам се веднага след провеждането на формата да бъдете гост и да ни разкажете как е преминало. С удоволствие. Може ли само да вметна едно нещо? Да, призоваваме всички български фирми, които имат интерес, да започват да се записват за този формат, за да имаме по-утрано яснота, а и това е по-добре и за тях. Да.